Здравейте, приятели, от магазин Via Fishing. Днес искаме да поговорим малко повече за морския риболов, а в случая на България, черноморския риболов. С настъпването на летния сезон всички вие ще почнете да идвате на морето, дали на юг, дали на север, да си карате почивката с семейство, с приятели, да си хапвате, да си пивате, скари, рибки, цаци, картофи. Но, освен това, голяма част от вас са и фенове на риболовното хоби. Та точно това искаме да ви покажем, че докато си правите почивката при нас, на морето може да си практикувате риболовното хоби по един страхотен начин. Какъв е той? Начина е така наречения аджинг фишинг и рок фишинг. Повечето от вас, предполагам, може и да не ги знаете тези термини. Аджинг фишинг е риболов на сафрици с изкуствени примамки, а рок фишинга е търсене на дънните хищници на Черно море отново с изкуствени примамки. Предполагам, сега някой от вас ще каже, нали, сафрит търсим с чепарета, а пък дънните хищници ги търсим на жива стръв. Не, има много по-добър начин и носещ много голямо удоволствие, а това е именно риболов с силиконови изкуствени примамки. А най-хубавото на риболова с силиконови примамки е това, че през деня и сутринта може да се отдадете на семейството, на активната почивка на морето, на кръчмите, а вечерта да направите един страхотен риболов. Първият вид морски хищник, който може да се лови от началото на лятото, доста активно, е сафрида. Той се лови на малки, финни, пасивни силиконови примамки. Класическият монтаж за риболов с тези силиконови примамки е джиг глава с кука, която се монтира на тях. В зависимост от това колко е пасивен и активен сафрида, са и тежестите на главите. Ето, например, Rocket Long Tail е за моментите, когато сафрида е много активен, и тогава може да му се сложи и по-голяма глава, до 2 грама. За моментите, когато сафрида не е активен, ви трябва по-пасивни примамки. Ето ги, тези, например. Тогава на тях им се слага по-малка, по-лека джиг глава, която може да стартира от 0,5 грама и да стигне до 1 грам. За да ловите с толкова леки, финни примамки, ви трябва изключително тънък и сфинен лек тъкъм, с който да риболувате. В този смисъл ви показваме в момента влакна, които е препоръчително да се използват като размер. Ето, например, тръгваме от размер 0,08 до 0,2 по японската номерация. Хубавото на това влакно е, че не се изисква монтаж на шок лидер или така наречения флуорокарбон към него, а може директно да си вържете главичката и силикончето да си го хвърляте. Въриците, които се използват за този риболов, също трябва да са изключително финни и леки. В случая така наречените ултралайт или екстра ултралайт. Тук сме подготвили за вас върица, която е с работен диапазон от 0,3 грама до 2,5. Макарата също е малка и лека, в случая размер C2000 на Shimano. Ако идвате на морето и имате готов комплект, който ви е за риболов на малки костури, ултралайт комплект за костури, той също би ви свършил чудесна работа и с него може да си ловите спокойно с тези малки силиконови примамки. И накрая, но не на последно място, трябва да запомните, че сафрида е хищник, който атакува от горния слой на водата до средния. Така че никога не оставяйте примамката да потъне на дъното. За дъното имаме други хищници, които атакуват и други примамки. Дънния морски риболов японците наричат, вече предполагам повече от вас са чували този термин, рок фишинг. В нашето Черно море рок фишинга се съставлява основно от попче,
врана и скорпит. Тези морски хищници живеят на дъното на морето, най-често между камъни и дупки, т.е. самите условия трябва да имат предпоставка. Така трябва да се избират и мястото за риболов, да има рифове, да има скали. Там трябва да търсите скорпит, врана или попча. Дънните риби са по принцип с по-големи размери и затова е хубаво да ги ловим с средни на размер силиконови примамки, като например може да почнете от 2 инча, като например баунси на рокет, след това да отидете на 2,2 инча, но по-обемни, например Tethys Luck е изключително успешна примамка за риболов на скорпит, защото той е с голяма уста и много лаком, но и мързелив. И тази примамка се вписва идеално в неговата вечеря. След това да отидете на 2,5 инчови примамки, които пък може и да бъдат по-активни примамки, с повече движение, като кобрата, например. И също така да продължите с класически пасивни примамки, като бомбера, та да стигнете дори до 3 инча. И въпреки, че говорим за рокфишинг, който се лови с по-финни върици, с ултралайт, с малки влакна и така нататък, трябва да знаем, че има и трофейни риби, като например царят на рокфишинга в Черно море, враната, като това е изключително силна риба и може би дори в така за повечето спинингисти размери, които изглеждат малки, например 30-40 см риба, се равнява по сила на, да кажем, штука кило и половина, 2 кг, та даже и до 3 кг, може би да, така да се сравняват по сила рибите, правят изключително удоволствие да се ловят враните. Враната е много интересен хищник, при нея устата е по-малка и тя се храни с по-издължени и по-тънки примамки, които е важно и да бъдат с по-ярък цвят, поради факта, че ги риболуваме вечерта. Такава примамка, например, е кобрата на Rocket, е направена специално, дизайна и е направен специално за риболов на врана. Заради това тя е тънка, дълга и притежава много специфична игра, лека игра. Във всеки един от цветовете на тези примамки е добавен UV компонент, или по-точно ултравиолетов компонент, който усилва цвета им в нощното време. По принцип, рокфишинг риболова е риболов, който се практикува на трудните места. Аз ви казах по-рано, там където са камъните, скалите, дупките, има и по-дълбоки, има и по-плитки места. Различно е, затова е хубаво да използваме малко по-силов тъкъм, отколкото когато ставаше въпрос за сафрит. Хубаво е тъкъма да бъде до 10-15 грама горна граница и макара 2500 размер. Влакното е хубаво да стартира от 0,2-0,25, например, и да стигнете евентуално до 0,5 размер по японската нумерация. Също така, за разлика от риболова на сафрит, тук е хубаво, точно поради това, че ще търсим рибите в камъните, в дупките, в скалите, е хубаво да сложим и флуорокарбон, който ни дава това спокойствие, че няма при първото докосване на влакното до камъка, то да бъде отрязано и да загубим примамката. Трябва да имате едно на ум. Рокфишинга е малко неблагодарен риболов. Както се казва, има един лав. Распер се лови на 1000 мятания веднъж, а пък врана се хваща на 1000 късания веднъж. Поради тази причина имаме доста вече опит и сме намерили, според нас поне, правилния начин за монтаж на всички тези силикони, така че да намали шанса да скъсате примамката. Тежестите може да варират, ето тук виждате, от 2 грама
до 6 грама, в зависимост от условията, това колко предполагам всеки знае, в зависимост от дълбочината. Ако е по-дълбоко, ще сложите по-тежка тежест. Ако е по-плитко, ще сложите по-малка тежест. Куката, офсетната кука, тук виждате как хубаво е монтирана, зависи от това колко ви е дълга примамката. Хубаво офсетната кука да е на средата или малко след средата на самата примамка. Надявам се, че видеото ще ви помогне да ловите вашите черноморски трофеи. Заповядайте в нашия магазин Via Fishing, в нашия уебсайт viafishing.com. Ако имате още въпроси, може да посетите нашата Facebook страница Via Fishing и да ги зададете там. До нови срещи!